да се възползва от загубата на Ботев Пловдив от Лудогорец и да се настани на третото място. Отговора е да! Левски посяга смело към трите точки. Минутата 85-та. А Вендерсон Цунами е героя в синьо. В момент, в който Черно море изглеждаше уверен, Черно море изглеждаше стабилен. Опасността и атаката за вратата на Иван Дюгеров, като че ли дойде от място, откъдето моряците най-малко очакваха. Там, където Черно море е показвал нееднократно колко стабилен е, в крайна сметка именно там,